Слава се те, един осъществяващ раздел на Троице, сектант и престол веков. Амин. Исус тим во гробе живот дарував. Христос воскресе из мертвих, смерти осмерть поправ. Исус тим во гробе живот дарував. Христос воскресе из мертвих, смерти осмерть поправ. Исус тим во гробе живот дарував. Христос воскресе из мертвих, смерти усмерть поправ. Исус тим во гробе живот дарував. Христос воскресе из мертвих, смерти усмерть поправ. Исус тим во гробе живот дарував. Христос воскресе из мертвих, смерти усмерть поправ. Исус тим во гробе живот дарував. Христос воскресе из мертвих, смерти усмерть поправ. Исус тим во гробе живот дарував. Христос воскресе из мертвих, смерти усмерть поправ. Исус тим во гробе живот дарував. Христос воскресе из мертвих, смерти усмерть поправ. Исус тим во гробе живот дарував. Исус тим во гробе живот дарував. Миру Господу помолимся. Господи помилуй. Господу помолимся. Господи помилуй. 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 Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Амин. Отюности моя мнози борют мя страсти, но сам мя заступи и спаси, спасе мой.
ненавидящи Сиона, посрамите ся от Господа, яко трава богнем, будете иссохше. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Святым Духом всяка душа живеця и чистотою возвышается, светлеце троическим единством священно тайне, и ныне и присно, и во веки веков амин. Святым Духом точатся благодатные строи, напаяющие всяко тварко оживлению, прокимен глас четверти. Священници Твои ублегутся в правду, и преподобни Твои возрадуются. Услышите сия все языцы, внушите все живущи по вселенной. Священници Твои облекутся в правду, и преподобни Твои возрадуются. Священници Твои облекутся в правду, и преподобни Твои возрадуются. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Да застанем прави, за да ви слушате Святото Евангелие, мир на всички. И Духови Твоему. Святото Евангелие ще се прочете. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Като видяхме Христовото възкресение, нека се поклоним на Святия Господ Исус, който еднички безгрешен. На Твой кръст се покланяме, Христе, и Твоето свято възкресение възпяваме и славим, защото Ти си наш Бог. Освен Тебе, други го не знаем и с Твоето име се именуваме. Дойдете всички верни, да се поклоним на Светото Христово Възкресение, защото ето чрез кръста дойде радост за целия свят. Всякога благославяйки Господа, нека възпяваме Неговото Възкресение, защото Той като претърпя разпятие, със смърт смъртта разруши. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрости, изглади беззаконията ми, много пъти ме уми от моето беззаконие, и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе едничкия се греших и лошо пред Твоите очи извърших. Тъй, че Ти си права в Твоята присъда и че в Твоя съд, ето в беззаконие съм заченат. И в грях ме роди майка ми, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал.
но към всесъжения не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено, ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион, по Твоето благоволение. Въздигни стените Иерусалимски, тогава ще ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Молитвами равно апостолни Кирилла и Методия милостиве очисти множества согрешени наши и нине и присно и во веки веков. Амин. Молитвами Богородици милостиве очисти множества согрешени наши. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост, защото празнуваме паметта. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрости, изглади беззаконията ми. Излитняся благодат во сна ваши преподобни отци, и бисте пастири е Христо вия церкве, учаще слове естния овци веровати. Троице на светите равноапостолни Кирила и Методия, воскресения ден просветим ся людие, Пасха Господня, Пасха от смерти Бог жизни и от земни к небеси. Христос Бог нас преведе победною поющия. Христос воскресе из мертви, очистим чувствия и узрим неприступним светом воскресения. Христа блистающа ся и радуйте ся рекуща, ясно да услышим победною поюще. Небеса убодостойно да веселяться, земля же да радуется, да празднует же мир, видими же веси невидими. Христос Бовоста, веселие вечное.
Христос воскресе из мертвих, смерти у смерть поправ, изушним во гробе живот дарував. Воскрес Иисус от гроба, яко же прорече, даде нам живот вечни и велио милост. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи, амин. Придите, придите, пиво пием, новое, не от камене, не плодно чудо демое, но не тления источник, из гроба одождивша Христа, в нем же утверждаем ся. Нине вся исполниша се света, небоже и земля и преисподняя, да празно е тобо вся твар, восстания Христова, в нем же утверждаем ся. Вчера с погребовся Тебе, Христе, со востаюдем воскрешу Тебе, с разбинася Тебе вчера, сам я прослави спасе во царстве Твое. Христос воскресе из мертвих, смерти и смерть поправ, и сущим во гробе живот дарував. Воскрес Иисус от гроба, яко же прорече, дарей нам живот вечи и верию милост. Паки, паки, милу, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи, аминь. Предварившия утро я же о Марии и обречия камен отвален от гроба, слыша ко от ангела, во свете присно сушнем сушта го, смертви мечту ищете, як у человека. Видите гробния перени, те ците и миру проповедите, як у воста Господ, умертви ви смерть, як у е Син Бога, спасающа город человеческий, а ще ви в гроб снишели си безсмертне, но адово разрушиве си силу и воскресли си яко, победител Христе Боже, жена мироносицам вещави, радуйте си я и Твоим апостолом мир даруяй, пачим подая воскресе ние. На Божественной стражи Бого глаголи в Авакум да станет с нами и покажет светонос на ангела ясно глаголюшка не спасение миру, яко воскресе Христос
Яков всесилен. Можески обопо, яко разверзи девственную утробу, явися Христос, яко человек же, агнец наречеся, непороче же, яко невкусен скверни, наша Пасха, и яко Бог истинен, совершен речеся. И яко единолетни агнец, благословенни нам венец Христос, волею за всех заклабист, Пасха чистителная и паки из гроба, красно е правди нам, восия солнце. Бог Отец, Бо Давид, пред ценним ковчегом, скакаше играя, люди еже Божи святи, образов сбити езряще, веселимся божественне, яко воскресе Христос, яко всесилен. Христос воскресе из мертвих, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Воскреси Иисус от гроба, яко же прорече, даде нам живот вечни и велию милост. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи, Утренньо, глубоко и вместо мира песен принесем владице и Христа озрим правди солнце, всем жизнь восияюща. Безмерно е Твое благоутробие, адовими узами содержи ми зряще. Святой дяко Христе, веселими ногами Пасху хваляще вечною. Приступим свещоносни, исходящу Христу из гроба, яко жениху, испразднуем любопразненственими песнями, чинми Пасху Божию спасительную. Христос воскресе из мертвих, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот дарував. Воскреси Иисус от гроба, яко же прорече, даде нам живот вечни и велию милост. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи, аминь. Снизошеле си в преисподнюю земли и сокрушиле си вере и вечния, содержащия связания Христе и тридневен, яко от кита Иона, воскресале си от гроба.
Сохрани в цела знамения Христе, воскресъле си от гроба, ключи двери невредиви в рождестве Твое и отверзале си нам райския двери. Спасей мой живое же и не жертвеное заколение, яко Бог сам себе волею привет Отцу, со воскресили си всеродного Адама, воскрес от гроба. Христос воскресе из мертвих, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Воскрес Иисус от гроба, яко же прорече, даре нам живот вечни и верио милост. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Амин. Свещеною двойцо просветителей наших почтим писанием, преложением источник богоразумия нам откривших, из него же неоскудно почерпающе просвещение, ублажаем вас, Кириле Методие, престолу Вишнего предстоящих и тепле молящих се о душах наших. В добродетели просиявшия проповедник и благочестия, труби Божествения Христових догмат, богоносни отци Методия и Кирила, приидите верни, възхваним Тибо мрак, неведение от нас отгнавше, и ересей нечестие огнем, духа попаливши преложением писание род словенски в веру Христово привече, божественим крещением из дивия маслини в благоплодною премениша и вселенною множеством чудес изпълниша. Тем же по достоянию безценности на небесех престолу Вишнего предстоят, тепле моляще се о душах наши. Месецът угожде в 11-ти ден памят празнуем святих равноапостолних Методия и Кирила, учителей словенских. Тех молитва ми, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Като видяхме Христовото възкресение, нека се поклоним на Святия Господи Исус, който едничка безгрешен. На Твоя кръст се покланяме, Христе, и Твоето свято възкресение възпяваме и славим, защото Ти си наш Бог, освен Тебе, други го не знаме, с Твоето име се именуваме. Дойдете всички верни да се поклоним на Светото Христово възкресение, защото ето чрез кръста дойде радост за целия свят, всякога благославяйки Господа. Нека възпяваме Неговото възкресение, защото Той, като претърпя разпятие, със смърт смъртта разруши и воскреси Исус от гроба, и ако же прорече, даде нам живот вечни и велио милост. От руки от пещи избави биби в человек, страждет яко смертен и страсти и смертно е, нетления облачит благолепие, ерим благословен Отцев, Бог и препрославлен. Жени с мир и богомодрия след Тебе течаху, Его же яко мертва со слезами скако, поклониша ся радующия ся живому Богу и Пасху тайною Твоим, Христе, учеником благовестиша. Смерти празно ему мершление, адово разрушение,
и много жития вечняго начало, и играюще поем виновного, единого благословенного Отце, Бога и препрославленного, яко воистину свещенная и всепразнесвенная сия спасителная нощ и светозарная светоносна годне восстания сущни провозвестница, неже безлетни свет из гроба плотски всем восия. Христос воскресе из мертвих. Сей наречени святи ден, един субот, цар и Господ, празник в празник, и торжество из торжеств, Боже, благословим Христа во веки. Придите, винограда, придите нового винограда рождения, божественного весения, нарочитом дни воскресения, царствия Христова приобщимся, поющего, яко Бога во веки. Возведи окрест очи твои, Сионе, и виж, се Бог придоша к тебе, яко Бого светлая светила, от запада и севера и моря, и востока чада твоя, в тебе благословящия Христа в веки. Отче Вседержителю и слове и душе, треми соединяемо его ипостасе естество, пресуществене и пребожествене, тя крестихом ся и тя благослови во ся веки. Хвалим, благословим, поклоняем се Господе, ви поюще и превозносяще во ся веки. Сей наречени святи ден, един субот, цар и Господ, празник в празник, и торжество из торжеств, Боже, благословим Христа во веки. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи, амин. Величит душа моя, воскреша го тридневно от гроба, Христа жизнодавца, свети се, свети ся, нови Иерусалиме, слава Бог Господня, на тебе восия, ликойнине и веселися, Сионе, ти же чистая, красуйся, Богородице, о восстани рождества твоего. Величит душа моя, волею страдавша и погребена, и воскреша го тридневно от гроба. Свети се, свети се, нови Иерусалиме. Христос новая, Пасха, жертва живая, Агнец Божий в земля и грехи мира. О, Божественного, о любезного, о сладчайшего Твоего гласа, с нами бо не ложно, обещался еси бити, до скончания века Христе, его же верни и утверждение надежды, и муще радуемся.
Магдалина Мария притече ко гробу и Христа видевши, яко вертоградаря вопрошаше: «О Божественнаго, о любезнаго, о слачайшаго Твоего гласа, с нами бо неложно, обещався еси бити, до скончания века Христе, его же верни и утверждение нарежни, и муще радуемся». Слава Отцу и Сину и Святому Духу, величит душа моя трипостасного и неразделного Божества державу. О Пасха, велия и священнейшая Христе, о мудрости и слове Божьи силу, подавай нам исте Тебе причаштатися в невечернем дне царствия Твоего, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, Дево, радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославленная, Твой бо Син воскресе тридневен от гроба. Ангел вопияше благодатней, чистая Дево, радуйся, и паки реко, радуйся, Твой Син воскресе тридневен от гроба, и мертвия воздвигнови, люди е веселитеся. Светися, светися, нови Иерусалиме, слава Богу Господня на Тебе восия, ликуй нине и веселися, Сионе, Ти же чистая, красуйся, Богородице, о восстани Рождества Твое, Господи, помилуй ныне. Господи, помилуй ныне. Тебе, Господи, Царю и Господи, тридневен воскресле си, Адама воздвиг отли и упразднит смерть Пасха нетления, мира спасение. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Учителие святи, равно апостоли Кирилле и Методие, памят вашу светлу празднующе, молим ви все усердно, языки словенские утвердите на камени исповедания Христова, и слез облюсти мире животна. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Плоти основ яко мертва,
Царю и Господи, тридневен воскресъл еси, Адама воздвиг отли и упразни в смерт Пасха нетления, мира спасение, всяко дигание, глас осми, всяко дигание, да хвали Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Го обвишних, Тебе подоба ет песен Богу. Хвалите Го вси ангели, хвалите Го, святи Его, Тебе подоба ет песен Богу. Хвалите Го на силах Его, хвалите Го по множество величествия Его. Господи, аще и судилищу представле си от Пилата судими, но не отступиле си от престола со Отцем седяй и воскрес из мертвих, мир свободиле си от работи чуждаго, яко щедър и човеколюбец. Хвалите Го во гласе трубне, хвалите Го во псалтири и госле. Господи, аще и яко мертва во гробе и йодеи положиша, но яко царя спяща, войни тя стрежаху, и яко живота сокровище печати опечаташа, и воскресъл еси и подале си нетление душам нашим. Хвалите Го, свещениците ще се облекат в правда, и праведниците Твои, Христе, ще се заратват. Кириле и Методие, Богомудри, апостолским стопам последующте, ко взисканию людей заблочи, едино мудрено подвигше ся, яко орли скоро парящия, страни словенския, облетели сте, еже светом Богопознани, озаривше, приведосте ко Исусо человеко любче и спасо душ наши. Уста праведна ко получат са премудрости и язик Его возглаголецот. Винограда Христова делате ли е, благочестия на сърдите ли, люди словенския, явно драхом погибшую, сочтание взискаше, обрели сте богоносни отци, равно апостолни Кириле и Методие, Йожев сокровищник, всю жизни вечния привет, радуяся со ангели
Иисус человеко любец и спас душ наших. Да воскреснет Бог и разточация в рази Его, и да бежат от лица Его, ненавидящи Его. Пасха свещенная на днес показася, Пасха нова святая, Пасха таинственная, Пасха всечестная, Пасха Христос избавитель, Пасха непорочная, Пасха великая, Пасха верник, Пасха двери райские нам отверзающая, Пасха всех освещающая верник. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает восток от лица огня. Придите от видения жени благовестницы, и си онурците, прими от нас радости благовещения воскресения Христова. Красуйся, ликуй и радуйся, Иерусалиме, царя Христа узрев из гроба, яко жениха происходяща. Тако де погибнут грешници от лица Божия, а праведници да возвеселяться. Мироносици жени утро глубоко представши, яко гробо живодавца. Опретош ангела на камени седяща, и той провещай псице глаголаше, что ищете живого с мертвыми, что плачете нетленного в отли, шедше проповедите учеником Его. Сей дене Гоже сотвори Господ, возрадуемся и возвеселимся вон. Пасха красная, Пасха Господня, Пасха, Пасха всечестная на Босия, Пасха радостью друг друга обимем. О, Пасха избавление скорби, ибо из гроба днес, яко от чертога Босия в Христос, жени радости исполни глаголя, проповедите апостолом. Славата на Свети Кирил и Методи глас шести. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ни присно и во веки веков. Амин. Просветителей наши, благочестно памят соверша, а още людие благодарственно возопим. Радуйтесь, святилници пресветли, святом Богопознатни. Страни словенския озарившия. Радуйтеся на пастирие добри, словенсния овци дебрехне верия. Rasseja, rasseja vo edino zobravšinja ik pastiri načavniku Hristu
привечия. Его же величайоще вас облажа. И ныне, и присно, и во веки веков, амин. Воскресения ден, и просветим святочеством и друг друга обимем. Рцем, братие, и ненавидящим нас, простимся воскресением и таково зопим им и ним. Христос воскресе из мертвых, смерти о смерть побрав, и сождим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смерти о смерть побрав, и сождим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сождим во гробе живот дарва. Благословено царство Отца и Сина, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Христос воскресе. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть покрав, Иисус.
Отцу и Святому Духу спаси
Amen.
Христа, облекло сте се, алилуя. Елици во Христа крести сте се, во Христа, облекло сте се, алилуя. Елици во Христа крести сте се, во Христа, облекло сте се, алилуя. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, едини Христу и во веки веков. Амин. Во Христа, облекло сте се, алилуя. Елици во Христа крести сте се, во Христа, облекло сте се, алилуя. И духови Твои мокро, кимен глас осми, някният рук се носи по цялата земя и техните думи до краищата на вселената. Небесата проповядват славата на Бога и за делата на ръцете Му възвестяват Твърта. И с посланието на Светия Апостол Павла до евреите чтение. Братя, помнете вашите наставници, които са ви проповядвали Словото Божие, и като имате пред очи свършека на техния живот, отразявайте на вярата им. Исус Христос е същият вчера и днес и вовеки. Не се обличайте от разни чужди учения, защото добре с благодат да се укрепява сърцето, а не с ястия, от които полза не получиха уния, които ги употребиха. Има жертви, от който нямат право да едат уния, които служат на скинията, понеже телата на животните, чиято кръв за очистене греховете, първо свещеникът внася в светилището, се изгарят отвън. Стана за това Исус, за да освети човеците с кръвта си, пострадаван от градските порти, и тъй нека излизаме при него отвън. Стана, носейки поруганието му, защото тук нямаме постоянен град, но бъдещия търсим. Проче, нека чрез него непрестанно принасяме Богу хвалебна жертва, сиреч, плода на устните, които прославят името му, а благотворителността и щедростта не забравяйте, защото такива жертви са благоугодни Богу. Мир ти чита, който ни прочете. Алилуя, алилуя, алилуя. Защото Йоан още не беше хвърлен в тъмница. Тогава между Йоан
новите ученици и някои от нея възникна преперня за очищението. И дойдоха при Иоанна и му рекоха: Рави, оня, който беше с тебе отвъд Йордан, и с когото ти свидетелствува, ето той кръщава и всички отиват пред него. Иоанн говори вече: не може човек да приеме нищо, ако му не бъде дадено от небето. И сами сте ми свидетели, че рекох: не съм аз Христос, но съм пратен пред Него. Който има небесна младоженица, а приятелят на младоженица, който стои и послуша, радва се твърде много на гласа на младоженица. Тая ми радост проче се изпълни, той трябва да расте, пак аз да се смалявам. Който иде горе, той е на всички, а който от земята вземе не и като земе говори. Който иде от небето, той е на всички, и каквото е той видял и чул за него и свидетелствува, и никой не приема свидетелството му. Който е приел неговото свидетелство, потвърдил е, че Бог е истинен. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да рече всички от цялата душа, за да си разум да рече: Господи, помилуй! Господи, Седежителю Божи, да нашите отци молим се, чуй ни помилуй! Господи, помилуй! Помилуй, Боже, помилката си ми, аз молим те се, чуй ни помилуй!
Чест и да си ти на Твоя един
Святого Духа, Троицу единосущную и неразделную. Верите, верите, Твоего Господа, немало не. Я, Един Бог, Отец Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородният, който е Бог от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се поплатил в Духа Святого и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхождаме, с Комуто се покланяме и възхлажим за равност с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, съборна и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакаме възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Да стои добре, да стои с Богоговене, да внимаваме, за да пренесе мир Светото възношение. Oh.
Слава Богу Господу!
предим почитам здрав да бъдествам, за да преподам моя словото на Твоята истина. Един Господ, Исус Христос.
начало църквата празнувала паметта на всеки от тях в деня на смъртта им свети Кирил на 14 февруари, свети Методий на 6 април. Но понеже били родни братя и тяхното апостолско дело ги обединява в едно, то отдавна се появило желанието в славянските църкви да бъде обединена тяхната памет в едно общо честване. И навярно на първо време това стана в деня на Методиевата смърт. Това се вижда от надписа на неговото проложно житие в пролога на Станислав от 1330 година. И се празнува тяхната памет на 6 април. И църквите много празнуват в деня на тяхната памет. Но както правилно предполагат, поради Великия пост, когато църковният устав забранява тържествено да се чества паметта на светците, също така от дълбока древност избрали 11 май като по-подходящ ден. Сборникът на Московския Успенски събор, паметник на старобългарската писаност от 12 век, поставя именно в този ден паметта и житията на двамата братя Кирил Методий. Така била почитана паметта на светите славянски равноапостоли до нашествието на татарите и турците върху православните славянски страни, след което това почитание изпаднало в забрава. И едва към средата на миналото столетие то било възобновено в Русия под влиянието на славянофилите, а сред българите под влиянието на започната църковно-народна борба. Тогава именно светият всеросийски синод по повод празнуването 1000-годишната на Моравската мисия на свети Кирил Методий взел това решение. За спомен на хилядолетието, откакто първоначално бе осветен нашият бащин език чрез Евангелието в Христовата вяра, да се установи ежегодно, започвайки от тази 1863 година, 11 май като църковен празник на преподобните Кирил Методий. Оттам това празнуване се разнесло по всички православни славянски страни. Потребите молитви Христе Божие, помилуй и спаси нас. Амин. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, Иисус в гробе живот даровал. Спаси Боже народа си, благослови наследството си. Христос воскресе из мертви, смертью смерть поправ, смертью смерть поправ, Иисус ти во гробе живот даровал. Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй.
да приеме на Твоя дом, и ги проси Своята божествена силност за пор на Тебе, да е на Твоя сен, на Твоите църкви, на същениците на нашия български народ, на войството и на всички Твои люди, защото всяко добро да е ресик свършен дар и да бързда си от Тебе Отца на Светината и на Тебе Отца и Сини Светия да го знаме слава сега и винаги във век и веков. Христос воскресе из мертвих, смерти освен поправ, Исущи во гробе живот даромав. Господу помолимся. Господи помилуй. Благословен Ти на Господа живота ми, за дом приквачен с Бога да тая, че коровето му сега и винаги по век и веков. Утре ще ви следваме. Добре. Аз ще
си го пълна на жена. И след кой глас е? Пети глас. Благодаря. Един скарбен се получи.